часът е 7:20 сутринта. Ние вчера пристигнахме в Кайро. Днес сме тук поне половината ден и след обед тръгваме за Хургада. Първо дойдохме до Хеопсовата пирамида, а след това ето я. А после ще ходим до най-малката от трите, която е най-далеч. После ще ходим до Сфинкса и там ще имаме разходка с камили. Хеопсовата пирамида е последният запазен архитектурен паметник от 7-те чудеса на света, както и най-голямата от пирамидите в Египет. Нашата агенция предлагаше разходка с камили до пирамидите, но не се доверявайте на хората там, нито да ви снимат, нито да разходят. Минахме през почти всички екскурзии и остана само да отидем до музеят в Кайро и сега отиваме на обяд. Тук ви показвам малко кадри от първият музей на папируса в Египет, където има най-разнообразни по големина, шарки, видове папируси. Египетският музей в Кайро е с колекция, наброяваща около 120 000 експоната от всички исторически периоди на древният Египет. Най-известният експонат в Египетския музей е Златната стая, в която могат да се видят съкровища от гробницата на Тутанкамон, но снимането в нея е забранено. Ви показвам съдът, в който са били запазвани органите на Тутанкамон и неговия стол с златно покритие. Стигнахме тук, в Хургада, към 1-2 вечерта и просто бях прекалено изморена, за да снимем тук каквото и да било. Много дълъг път, много изморителен, спах до късно днес, после дойдохме тук на плажа и сега ще обядваме. Добро утро, часът е 7:30 местно време, тъкмо закусихме. Мама ще ходим на Парадайз остров. Вчера почти нищо не правихме, главно си почивахме, затова и нищо не съм снимала. Правих да ви покажа и закуската от днес и обяда от вчера и вечерята. За днес ще се постарая да снимам повече и да ви показвам повече. Качихме се на корабчето, минахме всички инструктажи и след малко би трябвало да се глъкаме. Ще имаме три спирки. Първата е с муркане, втората мисля, че е само с шнорхелинг, а на третата имаме на Парадайз. Казаха, че ще ни снимат под водата, така че ще ви сложа снимки тук някъде, за да видите отдолу каква красота е. Червено море е известно със своята впечатляваща чистота на водата, с видимост, която често превишава 45 метра, както и с красивите си коралови рифове и разнообразие в животински свят. Вече сме на острова, снимахме се, влизахме във водата и се печем. Имаме още малко време на острова, след това продължаваме с корабчето, с муркането и с шнорхелинга. Малко се събудихме, дойдохме на закуска. Сега ще си избера какво да си взема и после отиваме на сафари. Вече сме готови за сафарито. Чакаме да ни дават инструктажа и да ни вържат шалове на главата. Ето така съм вече на аз. И ето я е Лорка. На нея вече е вързан шала, тя е така облечена. Четохме в интернет, че трябва да сме с дълги ръкави, дълги панталони, за да не ни е топло, да не ни пречи пясъка и сме се подготвили добре. Тук посетихме изкуствено направено бедуинско селище, където поне малко успяхме да надникнем в техния начин на живот. Те живеят изцяло натурално, лекуват се с билки, отглеждат животни и единственото, което взимат от по-съвременния свят е брашното, за да произвеждат хляба си, тъй като животът в пустинята не им позволява отглеждането на зърнени култури.
След разходката в пустинята имахме възможност да се насладим на огненото шоу и на шоуто, представено ни от този дървиш. Момчето от агенцията беше така добро да ни покаже част от града, защото ние бяхме женска компания и е доста опасно да се разхождаме сами там.